Здравейте всички, аз съм Алекси Сокачев. Добре дошли на живо от Konami Stadium, още известен като стадион Васил Левски. Днес ще наблюдаваме матчът между Манчестър Юнайтед срещу Челси. Класика, ел класикото бих казал на Висшата лига, заедно с други пет различни матча, които също са ел класико. Все едно, матчът започва, днес съм сам, няма да има други гост коментатори, защото не знам защо, аз съм малко болен, викнаха ме днес, платиха ми и днес аз ще коментирам, виждате, че едно самия запушен и не знам как ще се справим с коментаторската работа, но ще се опитаме. Иванович с топката, към Азар, подава. Чакайте, всъщност някой ми чука на вратата. Кой е? Отивам да отворя, да видя кой е. Здравейте, говнявци такива! Днес аз съм Петър Василев. Току-що нокаутирах Алекси Сокачев напряко от коментаторската кабинка. Очаквахте, че това глупак ще коментирали. Никакъв шанс, абсолютно никакъв шанс. Знаете, аз съм официалният коментатор на всички матчове. Челси срещу Манчестър Юнайтед е матчът. 2016 година е годината. Или 2015, все едно. Както знаете, Челси са с техния нов състав. Роналдиньо и Роберто Карлос са в отбора. Нищо ново, съвсем нормално през 2016, ако не знаете къде се завръщат. И сега Челси правят атака. Да видим обаче. Рамираш с топката, опитат се всички да стрелят по вратата, да разстрелят. Както казах, има малки промени по отбора. Също Бодуров е централен защитник на Челси. О, какъв невероятен шут! Не успява обаче да реализира играчът на Манчестър Юнайтед. Рамираш се с топката, нови господа. Боби на лоша позиция. Да, той е новия нападател. Няма Дрогба, няма глупости. Той Дрогба още от 2010-та го няма, ама тихо сега. Нека се престорим, че нищо не се е случило. Или 2009-та беше още много давно беше. А ви, Манчестър Юнайтед. О, не мога да повярвам. Манчестър Юнайтед вкарват гол, дами господа, 1-0. Полишик, абе, басам ти името, педерас такъв. Знаете, че аз от много време не съм участвал в клипчета на PES и като цял в канала на Венера Доктор. Последно клипче на PES имаше през 2012 или 2013, това са почти 3 години. И сега отново се завръща поредицата с PES 2016. Не е даже поредица сега, сега е просто рандом клипче за Коледа, специално за вас. Роберто Карлос с топката, знаете, от такива положения много опасен, не успява да вкара гола. Чудите се сигурно защо Роберто Карлос и Роналдиньо няма да си приличат много, защото съм ги направил глупаци такива. Роберто Карлос и Роналдиньо са пенсионирали при толкова много време. Поне Роберто Карлос да е Роналдиньо. Нямам идея, той мисля, че още взима курви и дрога. Добре, Хуан Мата с топката, знае, той преди играеше в Челси, сега вече толкова много промени има в отборите. Роберто Карлос тича, надупил съм му спида на Макс, обаче играча на Манчестър Юнайтед пак мога да настигне, той сигурно има 105 Макс спид. Но Роберто Карлос, нали, с дори с най-големия Макс спид в цялата игра, не може да надбяга някакъв си мизерник, който има по-малко от него. Това е когато пуснете на по-голяма трудност играчите в PES, но сега, о, невероятно центриране и невероятен гол. Виждате, че Пол Уокър вкара, а това не е Азар вкара гол. Малко на Пол Уокър ми заприлича, но няма значение. Един на един Челси го върнаха, дами господа. Невероятно изпълнение. Центрирането от Роналдиньо, виждате, не си прича чак толкова много, ама съм се опитал да направя възможно най-добре. Роберто Карлос горе-долу си прилича на себе си.
Сега Роналдиньо отново се опита, но съм бързи играчите на Манчестър. Не знам как става това. Дори когато някои от играчите на Челси са на макс спид, макс шутинг шитс. Ооо! Какво невероятно изпълнение е. 2 на 1 Боби, новият нападател на Челси, успя да вкара гол. Виждате с Роналдиньо голяма партийка са си. Роберто Карлос дойде даже да ги гушне и там другите негри. Добре, Челси се връщат в играта, дами и господа. Между другото, не знам защо, но когато правя секс, винаги се сещам за Роберто Карлош. Не знам това дали е добре или е зле. Просто когато го вкарам, се чувствам като него. Направо сефам дупката или подката на момичето. Извинявам се, ако има малки дечица, които гледат това клипче, е бед си майката. Знаете, аз винаги съм вулгарен, без цензура, без работи. Ако не ви харесва, знаете, правете анален секс с родителите си. Игра за топката сега, по средата на терена. Невероятно центриране, за малко да го фане Бербатов от скамейката. Тук Роналдиньо се опита да направи спирачки, но не успя. Рамиреш с топката. Виждаш, сега ще центрира. Не, извеждаш пас на Рамиреш. Рамирес, някои коментатори го наричат, които не знаят явно, че съто на бразилски е Ш, на която е накрая, като Роберто Карлош, а не Роберто Карлос. Но, няма да спорим тук, аз не съм официалният преводач на УЕФА, така че няма какво да говорим. Роберто Карлош сега в атака, дами и господа, висшата лига е в невероятна ситуация. Роберто Карлош опита се да разстреля вратаря с неговото АВП. Обаче го цели в кръка. Минус 81 демидж. Остава само някой да му метне граната. Родиня пак ще центрира. От корнер. Отново Боби с топката, шут към вратата и гол! Не мога да повярвам. Как така Челси се върнаха? Звънят ми по телефона. Няма да мога да дигна. Знаете, в коментаторската кабинка са забранени телефоните, забранени са подките и всички работи. Да видим сега. Игра за топката. Матича взе взима да подава на Роберто Карлош. Дармиан. Хуан Мата. Този педераз, дет не мога да изговоря името. Юнг. Ашли Юнг. О, сега отново. Добре. Добро спасяване от страна на пича, който не е Петър Чех. Какъв невероятен опит. Но не им се получи на Манчестър, на Манчета Юнайтед. О, тук Роналдиньо взе топката. Това беше голяма грешка от страна на защитата на Манчестър Юнайтед. И той оцели града, както аз оцелвам с повечето момичета, когато ги забивам. Е, бете си майката, путки лелени такива. Писна ми от вас да ме отрязвате. Искам да ви чукам. Не искам. Искам да ви чукам на вратата само, за да отворите и да ви бия стиган. Сега извеждаш пас към Роберто Карлош. Той не знам как взе топката, играча на Манчестър явно я остави. Той естествено е по-бърз Роберто Карлош, обаче той ще центрира, да видим сега къде ще отиде топката. Азарт, дали ще успее да настигне? Не, естествено, няма да успее. Покър не успя. Азар и Ашли Янг ще се бият за топката. Надявам се това да Ашли Янг и да не ме псувате в коментарите, че съм го объркал. Мисля, че е той. Сега Боби отново с топката, дами и господа. Леле! Това хет-трик ли е, дами и господа? Мисля, че е хет-трик. Лампард и Боби си казват здрасти. Роналдиньо естествено дойде да им помогне и по-мокър. Да, добър гол беше. Нищо особено бих казал. Аз такива ги вкарвам за закуска. Тук Роналдиньо взе топката.
Боби отново. Доста спъване има тук, много нечиста игра бих казал. Центриране в наказателното поле, Челси са много риск голове от центриране. То се вижда. Боби сега. Извежда към Роберто Карлош, който естествено не е най-бързия, нищо, че статса му е най-бързия от на всички на терена. Играта Конами е бете си майката гечета, научете се как се прави игра. Някой с най-голям статс на нещо, то значи той трябва да е най-бърз и да не мога да го настига. Това е логика, която Конами явно не разбират, но не се сърдим тук. Може би, когато е стопката е по-бавен, това е логиката. Явно играчите от другият отбор имат спид 110. Хакнали са играта. Роберто Карлос центрира в наказателното поле. Да видим сега. Това беше интересно. Шнайдер ли играе в Манчестър Юнайтед, ми е интересно. От Хелрейзърс в Манчестър Юнайтед. И преди това Фанатик. Не знам как стават тези неща. Сега отново Боби. Сам беше, можеше да стреля просто, но нямаше да интересно. Отново гол. Дори не играя с него нарочно, за да вкарвам. Предно салото, запазена марка от негова страна. Знаете, той прави предно салото. Почти винаги, когато стане нещо яко. Пияница такава. Надявам се завръщането ми да ви е харесало. Бокуци такива. И се надявам скоро да мога пак да се завърна, след като вече имам PES. Знаете, бях обещал, че ако Неймар влезне в Барселона, ще спра да гледам футбол. Не съм обещал обаче, че ще спра да играя PES. Това никога не съм го казал. Знам, че след като Неймар влезна в Барселона, не е имал клипчета на PES и съм казал, че не съм гледал футбол. Наистина не гледам футбол тогава. Държа си на думата. Изчакайте, си сипа фантичка, писна ми от вашите глупости. Ако не знаете за Коледа, ще има няколко специални клипчета. Едното е с мен, другото е как правя секс с майка ти, Гошка. И третото е, естествено, за Pornhub ексклузив, така че последвайте канала ми в Pornhub, за да получите повече информация. Сега да видим какво се опитва Кехил да направи, той е защитник, не знам защо отиде чак толкова напред. Роберто Карлош топката да директно се забие, така като не играеш джойстик, не можеш точно да си настройваш на къде ти отива играча и точно на къде стреля и точно нищо не можеш да си настройваш. Разбираемо е, че играта не е оптимизирана никак, защото когато играя по принцип вада 100 фрейма, когато има кът сцена, дават повторение, вада по 15, никаква лейка, разлика от цели 70 фрейма. И то от, не да кажеш разлика, примерно да вадят 200 фрейма и да станат 100 фрейма са приемливо, но 15 още не са приемливо за повторение. Нито за такива сцени по-близко. Конами не знаят как да правят игри, по-вре отида да си правят Yu-Gi-Oh и да не се занимават с глупости. Лично аз бих казал това. А защо не играя FIFA? Защото не ми се занимава с простоти. FIFA бих казал, че винаги съм бил PES играч, PES винаги ми е била любимата футболна игра. FIFA също, нали, готина, FIFA 2009 имах за PlayStation, но PES според мен, свикнал съм и вече, знам всичките ти схеми, моля те, ела си ги вземи, така че не мисля, че има смисъл да минавам на FIFA. Като игра FIFA все едно, направо ми се досира, разбирате, защото съм играл PES цял живот и все едно, Не знам как да обясна това преминаване. Все едно си правил секс с някой момиче, минаваш в гъза и после пак се връщаш в путката и влизат лайна. Точно така излиза, когато играя FIFA, след като съм играл PES. Влизат лайна в путката и вече става гнусно, инфекции и такива работи, по които аз не си падам, честно казано. Тук бих казал, че ще има смяна. Защото усещам как играчите на Челси, особено Азар, са изморени. Сложим Мозес, примерно Фалкао, той знаете, добър играч, готин пичага, ще го сложим ако някой се измори повече. Сега за това смените, Иванович не знам защо още е този капитана. Знаете, сега трябва да е Роберто Карлош капитана, да ми се занимава с глупости. Сменяме Иванович, защото писна от него винаги.
бека винаги се включва в нападение, когато слагам играчи на центъра, които не играят нападение. Тук засадата беше просто толкова очевадна, даже без Цайси щях да я видя. Даже да ми бяха инфектирани очите, пак щях да я видя, но Манчестер успяха да върнат поне един гол, дами и господа. Добро изпълнение, добро изпълнение на Депай. Виждате как той си направи реално едно в едно с вратаря. Грешка на вратаря, тук виждате той директно, бам, давя я на грешния човек. Тук защитата от един човек. Просто за 2 секунди минава всички, които са с Max Stats. С Max Running Speed и всичко. Лампард. Взеха му топката като близалка с наркотици от малко дете. Матич. Още към Кехил. Бодуров. Мозес. Но още върне, не искат да загубят притежание, ама е много ясно, че то Геш седи там. И гол, дами и господа. Браво, браво, браво. Пичагата, не мога да си говори името, е тяло. Мозес. Връща назад към Зума. Челси играят за притежание на топката, така като гледам. Малко забавиха темпото на игра. Роберто Карлос обаче знаете, че никога не забавя темпото и сега ще удари един уникален спринт. Центрира отново. Топката попада в Роналдиньо, дами и господа. Роналдиньо отпита отново, обаче още един шот. Още един шот с текила. Не успя да го глътне, нямаше лимонче и сол този път. Роберто Карлос. Центрира на играчите от Манчестер. Депай. Много не буку, който не мога да му изговоря името. Тук обаче играчите на Челси успяха го прекъснат това, но винаги има играч на Манчестер, който е точно на, точно на мястото. Просто винаги на точното време, точното място. Точно като пишката ми в путката на майка му. Лампард. Зума. Извеждаш пас, който няма да се получи. Видим сега къде ще отиде тази топка, дали някой ще успее да вземе от Манчестер. Разбира се, че ще я вземе, но не успя да вкара. Добра атака от страна на Манчестер. Бих казал, че се получи добре. 5-3 е резултата, дами и господа. Забравил съм, загубил съм тренинг, не знам точно какво да коментирам, знаете, от много време малко съм фанал ръжда, така да го наречем. Роберто Карлос отново. Охо, добър пас беше, но естествено играчите на Манчестер го прекъсват. Но и трябва да провалят всичко. Сега Челси ще направят атаката, която се беше прекъсната доста остро влизане, но съдията, знаете, че съдията е пълен педерас. За 10 секунди може би си помислите, че не коментирам аз, малко гъса ми се беше променил, но ето отново съм аз. Може би нещо, знаете, грипа е много заразителен. И зимата се фащат много грипове. Много мипове, много джипове. О, добре, добре. Добре изпълнение. Рамирес. Тук играчите на Челси се опитват да играят защитата, но естествено само двама от тях застават защита. Докато, о, Бодуров, колко е разкрачен тук. Синът на Кичка Бодурова, official confirmed. Хъла ТВ confirmed е този мач 10-5 за Фанатик. LOL. Мозес към Роналдиньо.
Отново обаче не успя ронката да ги нацъка. Не е ял достатъчно чипс днес. И сега ронката. О, не. Не успя да пробие с неговата атака. Макар че 5 на 3 добър резултат за Челси всъщност. Така че не виждам причина те да се притесняват срещу Манчестър. Не виждам как те ще вкарат 3 гола и ще ги бият за 7 минутки в играта. В истинския живот са някак към 2 минутки. Така че Рамиреш много стопката. Малко тук се... Абе да се каже, че е забрал памперса и се е изакал. Роналдиньо дори няма да настигне този извеждащ пас. Мозес отново центрира там към Гери Кехил. Бодуров пуска пас напреде. Да видим дали Роналдиньо ще го фане този пас от Бодуров. Колко нелепо звучи това. Колко нелепо. Добре, успяха играчите на Челси тук да... Добре, че беше вратаря, разбира се. Без него топката щеше да влезе директно в вратата. Не знам какво да кажа, дами и господа. Весела Коледа, весели празници, дебете си майката, там всички работи, които по принцип ги казвам. Благодаря ви, че сте така любезни да ми лапате пишката. И друго не знам какво да кажа. Мисля, че матчът ще приключи всеки момент. Да, ето го, съдията педера със свирка прави на всички. Все пак, Челси нормално да победят. Те бяха повече с 5 човека. Помощ от съдиите, помощ от сектор Б. Дойде даже едно момче от ВИК и успя да им помогне. Виждате, че матчът беше интересен. Благодаря ви, че гледахте. Весела Коледа. Надявам се мечтите ви да се сбъднат, да получите подарък. Вибратор голям, който да си го познайте какво. Да си го бутнете отзад. Наистина, това е всичко от мен. Петър Василев, Тиренце Петела. Още клипчета скоро. Изненадки, патки. Лапайте ми пишката. Чао!